Здравейте на всички, аз съм ProGamer. Надявам се интрото да не е бъгнато, защото както съм го записал, такова, кажу всичките детайли съм се да ги изчистя, не знам. Да, знаете, че тъй ще е винаги всеки клип. Ако тръгна с някоя друга програма, надявам се да се оправим. И Майнкрафт. Майнкрафт ще цъкам. Куда играм? Hypixel. Да. Как съм с скина на Heaven Boy, нали бях с ония другия? Ай сега, Skywars. Ай сега вече ги щупя. Аз така. А, не, това трябва да го спра. Не, бърже, това беше. Съгласен. Аре, идвайте ме. Какаши. Този пак. Какаши. Някой, ако иска да играем... Побъгнат, чест не бях виждал. Някой, ако иска да играем Minecraft 0.14.0, да ми пише долу в коментарите. Сега не си помисля, че съм копирайт. What the hell? Ко беше това, е? До утре ли се чакам? Значи като са почне другата битка, пак ще се върна. И да, сега от многото чакане ми омръзна. И излезнах и реших да ви покажа нещо, което ще го има за мап скоро. Това е една много яка къщичка, която аз съм правил. Сега с този сплит... Какъв беше? Пиц контрол е много ме е трудно да правя нещата. Пък с него всичко е по-лесно. Поне на мен са ми трудно. Те свършиха. Това очаквайте сигурно другия месец. Просто напишете Village House, нещо такова беше заглавието. Ще ви кажа като му пусна. Да. Не го става толкова, като голямата църква. Направо църква. Да, ето го скина ми. Какво ще направя сега? Тук навес. Да. Какво ми трябваше? Слаб? Да. Такова. И така 4. Добре. Поне не съм забрал ако ми трябва. И онова къде го сложих там. Тум. Сега... Но надолу едно така. След цялото трябва да се щупи. Туф. Тъй. Тук е точно. Са неща. Да. О, не е там слаб. Мисля да го... И да ги прибера за покрива. Не, че имам недостиг на дърво, ама нещо. Да. Ще да кихна. Тогава щях да ви чупя тъпънчетата.
Не. Продявам се. Да, между другото, аз сега забравих даже откъде трябва да се качвам. Ма сега тъпто е. Че го запомних. Тъй... Аре, джъмпа бе. Сега дали ще му отворя честа? Така е. Отварям честа. Майко. Да, между другото виждате, че съм почнал пак да цъкам Майнкрафт. Просто не може чай яка. Сега тук това ми се даде за втория етаж. Колко време стана клипа е? Да не стане повече от 15 минути. Не мога кача. Тогава стане лошо. И да, сега направих покрива и това е тук. Да. Че излезна. Options. Че са. Това е много гадно. Нищо не мога да направя. И да. Това бях аз про геймър. С скина на Heaven Bull. Ма скоро време. Аз имам скин. И следващия клип ще ме видите с него. И да. Ай, как се гличнах. Това бях аз про геймър. И... Ай, чао.